Здравейте! Това е неделната част на седмичното технологично предаване Апдейт по Bloomberg TV България. След като вчера разгърнахме темата за дигитализацията на здравеопазването, нейното развитие и трудностите, днес предстои да ви запознаем с платформата MedBoard с ключово значение в сектора. Преди да ви срещнем с нейния съосновател обаче, нека погледнем към едно от събитията на седмицата, дискутирано в ефира на телевизията. Сривът на платформите Facebook, Instagram и Threads показа, че не сме толкова зависими от социалните мрежи, но сме изключително свикнали с тях. Това заяви експертът по киберсигурност и член на цифровия иновационен хъб Тракия Ясен Танев. По негови думи, този технически проблем показа и още едно интересно нещо за българите, че те могат да общуват през много комуникационни канали и то едновременно. Какво още ни демонстрира срива на социалните мрежи и как подобни събития повлияват на бизнеса, вижте в следващия коментар. Какво показва обаче този срив за зависимостта на хората от социалните мрежи? Ми показва, че не са много зависими, защото ако ви спрат кислорода за един час, ще се чувствате много по-зле, отколкото ако ви спрат социалната медия за един час. Така че това е хубавата част от преживяването. Но пък показва, че ние много сме свикнали с тях, защото те са един от комуникационните ни канали. Но пък още нещо показва интересно за българина, че той може да комуникира през много канали и комуникира едновременно. И вижте, това е пак интересен казус, който вчера анализирах. И ще се обърне и към българския бизнес. Ние се притесняваме, когато на мета бизнеса спре. Но видяхте, че те са подготвени и са се възстановили. Хубаво е да се притесним какво ще ни се случи, ако нашия бизнес спре, ако нашите системи откажат или ако нашите системи бъдат ударени. Така че, както се притеснявахме, че нямаме достъп до системата, трябва да мислим дали има шанс ние да нямаме достъп до нашия си бизнес. Но той има връзка обаче между социалните медии и бизнеса. Ето, от Мета съобщава, че прекъсването е засегнало някои от бизнес инструментите на компанията, като нейния Ads Manager, Meta Admin Center и Facebook и Instagram Shops. Според вас, има ли определени бизнеси, които наистина много разчитат на реклами в тези социални мрежи и при един срив могат да понесат големи загуби? Да, със сигурност е така, защото има, това са бизнес канали. И през тези бизнес канали непрекъснато се генерират трафик, съдържание и се генерират пари. И отново бизнесът трябва да мисли, трябва ли той да бъде зависим само от един канал. Дали предоставяйки целият контрол върху нашия бизнес на една компания, ние сме устойчиви. Дали кибератака срещу нея няма да се отрази върху кибератака върху нашия бизнес индиректно. Дали промяната на условията по управление няма да ги накарат да бъдете зависими. Има една много интересна реплика. Тя е за облака, но ще я кажа изпоред мен социалните медии. Флиртувай с социалните медии, но никога не се жени за тях, защото ако се раздели, ще вземат половината имущество. Така че... И за друг израз се сещам, в света на инвестициите се казва не слагай всички яйца в една кошница. Това може ли да го перифразираме и при социалните медии? Не използвайте само една социална медия. Освен това, използвайте различни послания през различните канали. И това е хубавата хибридна част между класическите медии, в които хора си говорят и след това създават съдържание и го пускат онлайн. И нещо забавно накрая, много мемета се появиха вчера с намек, че инфлуенсърите са големите губещи в тази ситуация. Какво мислите вие? Мисля, че наваксаха в първите 15 минути, след като тръгна мрежата, защото хората имаха абстиненция дигитална. И отново се обърнаме към българския бизнес. Бъдете подготвени, защото киберинциденти и прекъсвания ще се случват. Просто трябва да знаете как се възстановите от тях. Все някога ще стане. Сега е време да ви запознаем с MedBoard. Това е специализирана кариерна платформа за здравеопазване, която разбира и отговаря на специфичните нужди на сектора, предоставяйки удобен и ефективен начин за свързване на работодателите и кандидатите. Повече за нея ще ни разкаже нейният съосновател и управител Петър Джиджев.
Време е за интервюто в студиото. При мен вече е Петър Джиджев, съосновател и управител на Medboard. Здравейте и добре дошли в апдейт. Здравейте, благодаря за поканата. За начало да разкажете как и защо създадохте Medboard. Ами има предистория. Всъщност преди 2-3 години направихме агенция за подбор на персонал. И едни от първите ни клиенти бяха компании от сектор здравеопазване. И в работата си с тях, търсенето на специалисти от сектора, всъщност установихме, че няма достатъчно полезен инструмент, с който както работодатели, така и специалисти от сектора да се свързват помежду си по-лесно. И след доста анализи, всъщност, проверяхме в чужбина дали има такъв тип решения. Всъщност, това е първата българска платформа за кариерни възможности в България и в сферата на здравеопазването. Видяхме, че в чужбина има добри практики, не точно сходни на Medboard, и решихме, че този модел би бил добро решение и тук. Добре, колко време горе-долу не е разработката на цялата платформа? Ами, над една година я разработвахме технически заедно с моите партньори Александър Бачев, доктор Тодор Киров, сестра ми Цвета Джиджева. 3-4 месеца правихме анализи, една година технически разработки и сме онлайн от 3 месеца. Добре, има един доктор в екипа. Колко беше важно да имате всъщност лекари сред хората, които работят по платформата? Ами той, освен доктор и преподавател в Медицинския университет, има наблюдение и над образованието, и над моите студенти. Беше важно като експертиза със сигурност да присъства в екипа, но погледа на пазара на труда, който ние имахме през агенцията, също беше много полезен, защото имахме възможност да общуваме с самите кандидати, с самите търсещи работа, които много често ни питаха тогава, добре, нямате ли други варианти и възможности, като болници, като здравени заведения. Модела на една агенция е по-различен, нали, там ти работиш с един партньор, пък може да предложиш една позиция. И видяхме, че и за тях представлява трудно всъщност да стигна до подходящите за тях кариерни възможности по лесен начин. Нали, в България има и други джобборди. Те са широки в масовия случай, т.е. за всички сектори. Такава фокусирана само върху един, като здравеопазването нямаше, и всъщност това ни прави по-различни, че ние предлагаме едно позициониране на всички тези кариерни възможности в здравеопазването на едно място, по най-лесния начин. Самия сайт е създаден така, че много интуитивно те да стигнат до търсената от тях възможност. Примерно, ако става въпрос за здравни грижи, медицински сестри, те още на начална страница виждат здравни грижи категория, медицински сестри, влизат 80 активни позиции и кандидатстват. Общо взето е така. В предаването сме представили няколко подобни нишови платформи в сферата на строителството, инженерните процеси, в сферата на IT индустрията като цяло. Така. Наблюдава се все по-голям интерес към подобни нишови платформи. Какво е това, което отличава вас от тези по-общи платформи за предлагане на работа? Специализираната? Да. Бидейки фокусирани върху един сектор, те могат много по-пряко да работят както с организации, с работодатели, с самите кандидати. Ние разбираме по друг начин тяхното търсене и необходимост, работейки активно с тях. Ние работим примерно с компаниите от сектора пряко. Ние говорим с тях преди да се качи всяка една обява, ние знаем какво търсене те имат. И така даваме по-добра възможност на самите кандидати, по-информирано решение, за да стигна до подходяща за тях позиция. Какво да очаква един потребител, когато влезе във вашата платформа? Ако е лекар, например? Ако е лекар, 70 предложения за работа за лекари конкретно има в момента в Medboard. Какво да очаква? Една от функциите на Medboard по-различна е автоматичния подбор. Примерно, направихме го да е максимално лесно за кандидатите за работа. Да обърнем процеса и работодателите да имат възможността сами да поканят кандидатите. В Medboard съществува възможност да кандидатстваш, както в обичайните платформи за работа, но съществува възможност и да те поканят. Ако се регистрираш на нашата платформа, което не е задължително, можеш да кандидатстваш и без регистрация. Попълваш си имената, попълваш информация за себе си, за позицията си.
и кандидатстваш. В другия случай, когато се регистрираш, попълниш малко повече информация, а тогава платформата и нейните алгоритми свързват обявата за работа на работодатели с твоите възможности, образование и опит и ти дават най-подходящите позиции за теб конкретно. При работодателите е същото. Те няма нужда да чакат някой активно да кандидатства, те качват обява и платформата им предлага автоматично всички тези регистрирани потребители, които отговарят на тяхното търсене. И го прави наистина максимално лесно и конкретно за тях. Тоест се скъсява и самия процес по подбор на кадри за болниците. Да, и освен това, ние се опитваме да стигнем до едно цялостно решение по подбор. Ние даваме възможност на работодателите да се представят като такива. Нещо, което липсва според нас и една от причините да направим Medboard беше да дадем повече видимост на сектора, да дадем повече информация за кариерните възможности в него. И тук залагаме на работодателската марка. В Medboard ние предлагаме на работодателите решение, в което ние рекламираме в различните дигитални канали техните възможности за кариерно развитие, за стандарти, за информация за условия, така че да стигне много повече хора, отколкото би стигнал дори само в Medboard. Всъщност на какъв бизнес модел разчитате? Как печелите? Повечето Jobboard платформи работят на принципа на платени обяви. При нас имаме различни пакети, в които да, има конкретен брой обяви, дигитален маркетинг, свързан с работодателската марка, различно позициониране в новини, събития, имаме така секция на нашата платформа. Имаме и безплатни обяви конкретен брой, за да може и малкият бизнес да има възможност да публикува обяви за работа, така че да стигне до подходящи за него бъдещи колеги. Казахте, че в момента има 70 обяви за лекари. Общо колко обяви има в платформата на този етап? В момента имаме 300 обяви от 44 работодатели, като има болници, лаборатории, клинични компании, фармацевтични компании. Нали, категоризирали сме по такъв начин платформата, че наистина да обхване сектора. Така че и освен това имаме над 1000 регистрирани потребители вече и над 400 кандидатствания през Medboard. Същевременно България продължава да се сблъсква с изключително сериозен дефицит на кадри в здравеопазването. Знаем, че много голяма част от младите лекари, медицински сестри заминават най-често за Западна Европа и остават там, тъй като условията за работа са по-добри. Какви кадри най-много се търсят през вашата платформа? Ами, през нашата платформа конкретно категорията здравни грижи е може би най-търсената спрямо броя обяви, които са в нея. Нали, търсят се изключително много медицински сестри, търсят се много лекари, фармацевти. Факт, в България има дефицит на медицински персонал и наша цел е, давайки видимост на тези кариерни възможности по този начин, те да стигнат до повече хора. Имаме и кампания, в която започваме да представяме конкретни специалисти, медицински сестри, лекари, млади хора останали в България, разказвайки тяхната положителна история и пример, за да може в един момент млади хора, 10-11 клас, ако разсъждават дали да продължат образованието си към сектор здравеопазване, медицина, здравни грижи, те да имат един по-добър информиран избор, защото кариерни възможности има добри такива, с добри условия, с добри възнаграждения, с добри стандарти. Просто те трябва да стигнат до повече хора. Защото в момента в обществото, да, говори се за ниски заплати, говори се за други отрицателни казуси, но има и много добри примери. И ние искаме да дадем повече глас на тези възможности. Което е страхотно. Всъщност работите ли с университетите и те подкрепят ли ви по някакъв начин? Това е едно от най-трудните неща в нашата работа в момента, да стигнем до среща. Благодарим на Медицинския университет София, те ни поканиха на такава среща с идеята да продължим да работим, да започнем работа всъщност съвместно и да предлагаме на техните студенти кариерни възможности, които са стигнали при нас, по много лесен и достъпен начин. Защото това е един от другите плюсове на Medboard. Примерно един млад тук, що завършил доктор, търсещ специализация, трябва да влезе в сайта на 40-50 болници и да види какви конкурси има. В Medboard всичко това е на едно място и те много по-лесно могат да стигнат до него, така че включително и за студенти, те могат да работят и в момента като студенти. В Medboard има такива обяви за стажове, за различен тип опит в болниците.
И се надяваме повече университети да ни дадат шанс и да започнем да работим заедно, така че да има добавена стойност за техните студенти. Ако говорим за MedBoard конкретно, как финансирахте до сега това начинание? Лични средства на съдружниците. А планирате ли да набирате капитал в някакъв момент? Говорите ли с инвеститори или нямате нужда? Точно в момента не. Сигурно си имаме нужда. Един такъв проект има нужда, за да стигне до по-бързо развитие и до по-голям пазар от такъв тип финансиране. Изследваме различни възможности и се надяваме да бъде успешно. С български или с чуждестранни инвеститори говорите? В момента конкретно с български инвеститори и няколко фонда. Обсъждаме. На такава фаза сме. Страхотно, нали, пожелавам. Трябваше да покажем валидацията на MedBoard, да. Че има интерес, че работи, че хората кандидатстват. И сега вече сме в етап, в който да търсим развитие. А смятате ли, че като цяло инвеститорите показват по-голям интерес към здравния сектор в момента? Предвид и развитието на изкуствен интелект и това, че обещава доста сериозни промени и изобщо ще бъде в помощ на сектора? И моите преки наблюдения са да, инвестиционните фондове сигурно се фокусират и върху здравеопазване. Нали, то е един от големите стълбове в световен план. И имат конкретни рундове за healthcare, за здравеопазване и ние сме се насочили и ние към тези рундове. Добре, в по-дългосрочен план планирате ли излизане на чужди пазари? Сигурно се плановете ни, да. Мислим, че MedBoard може да бъде полезен инструмент и за други държави. Има такива платформи, но те са насочени повече за привличане на чуждестранен персонал в чужбина. Нали, те попълват дефицита си, търсики, примерно, специалисти от Източна Европа. Но мисля, че със сигурност такъв тип инструмент като MedBoard би бил полезен и за чужбина. За финал, какво ви предстои, освен че ще набирате средства, по отношение на функциите, които ще видим в платформата, какво ще ви имаме ново? Ами предстои ни, надявам се да увеличаваме на ежемесечна база партньорската си мрежа, да подобряваме доверието на потребителите. Започнали сме анализ над възможността да направим и приложения. Ние към момента сме уеб-базирани и имаме различни функционалности, които искаме да интегрираме като чат системи, за да може работодателите директно да се свързват с кандидатите и обратно по по-лесен начин. И се надявам до края на годината това да се осъществи. Пожелавам ви успех и ще се радвам да ми гостувате отново да разкажете как се развива платформата. Много благодаря. При мен беше Петър Джиджев, съосновател и управител на MedBoard. А сега нека обърнем внимание на една от най-актуалните новини за изминалата седмица – BG GPT. Гост в студиото на Bloomberg TV България тази седмица беше Антон Александров от Insight, който говори малко повече за езиковия модел и основните предизвикателства в създаването. По негови думи, особеностите на българският език и азбуката изискват използването на нови техники, като адаптирането към кирилицата, което трябва да бъде показано на модела по специфичен начин. Какви са другите големи предизвикателства в създаването на BG GPT и какви ще бъдат ползите за държавата от тази технология? Вижте сега. Какви бяха най-големите предизвикателства при създаването на голям езиков модел на български език? Например, особеностите на български език, на българската азбука, правят ли процеса по-труден? Да, всъщност изисква използването на нови техники, които ние ще опишем в статии, които в момента приготвяме и ще бъдат публикувани по-нататък. Кажете една нова техника. Съответно, адаптирането към кирилицата е нещо, което трябва модела да му бъде показано по специфичен начин, но предизвикателството най-вече е в това, че няма много данни на български език. И ние всъщност тръгваме от модел, който разбира английски и използвайки вече неговите вътрешни статистики, неговите вътрешни способности, можем с по-малко данни да го обучим на български. Какви според вас ще бъдат ползите за държавата, за държавните институции от това семейство големи езикови модели на български език? Вече има практика, предполагам, от други държави. Може да направите сравнение. Ами ползите са изключително много, но ако мога да дам някои относително конкретни примери.
Ако някоя институция или фирма има някаква задача, която изисква генерирането на текст по някакъв шаблон, който е доста специфичен, но пък трябва да се направи на ръка, което го прави трудоемко за някого и отнема време. Може да се специализира модела с няколко примера да се дообучи с не особено големи ресурси за тази специфична задача, при което вече тя да се изпълнява автоматично, при което единственото, което трябва да направят хората, е само евентуално да прегледат верността, ако това се изисква. Образованието е много важно за развитието на българското общество и българската икономика. Какъв според вас е правилният подход за навлизане на изкуствения интелект в българската образователна система? Тук вече не знам дали съм в компетентността си да кажа как точно да стане, но лично има множество мнение, кажете, идеи. Да. Бих казал, че би помогнало на учениците съответно, когато имат да напишат есе. Не е да им напише самото есе, което после да предадат, защото на всичкото отгоре е абсолютно очевидно, че е написано от генеративен модел. Ами евентуално да им даде пример или шаблон, или да им даде идеи как могат да представят тази теза или как могат да се аргументират по-добре. Или ако имат, примерно в литературата, ако имате някакво произведение за анализ, може да дадете самото произведение, моделът ще направи някакъв анализ и оттам вече вие да изберете какво е смислено. Тоест развива критичното мислене в този смисъл. Темата с български езиков модел, който официално стартира тази седмица, все още не е изчерпана. Много скоро всяка една езикова общност ще започне да разполага с специализирани езикови модели. Това коментира в сутрешния блок на телевизията експертът по данни в Онтотекст Никола Толечки по повод пускането на първия отворен изкуствен интелект на български език BGGPT. По думите на Толечки, разработката е много повече от обикновен чатбот, който да отговаря на български език. С какво се различава BGGPT и как би могъл да улесни работата ни, вижте сега. Много скоро всяка една държава или по-скоро всяка една езикова общност ще започне да има вече специализирани езикови модели, които отговарят на нея. Проблема е, че общите такива, каквито са примерно Лама и ChatGPT, те са тренирани основно на английски и има проблем с малко с по-ниско представените езици. И този проблем са опитали да покрият и да тази ниша да запълнат хората от Insight. Сега второто нещо, което е много важно, е да развенчаваме един мит, че това не е един. Те не са пуснали един чат-бот, който ще говори български и ще може да прави разни неща. И това е много важно да се разбере, защото сега скоро в момента, в който го пуснат, ще има заигравка с него и много хора така ще го използват, за да генерират хумор и ефтино внимание. И не ще показват някакви неща, които не може да прави и някакви смешки, които генерират посредством него. А какво това, повече направи, е тогава? Моля? Какво повече е тогава? Обяснете. Отворен, вие го казахте, това е отворен езиков модел. Това значи, че този чатбот, който те са пуснали, това е една малка част. Това е една еманация на този езиков модел, който те са натренирали, за да може да се чати с него. Той, бидейки отворен, всяка една организация, всеки един бизнес може да го вземе и с относително малко усилие, примерно няколко стотин долара за изчислителна мощ и 2-3 дни от някой сръчен инженер, ще може да го натренира вече да върши тяхната работа на български и да я върши добре. Това може да бъде специализиран чат-бот, който да си говори с клиенти. Може да бъде някакъв текстови анализ. Примерно имам един форум, който искам да модерирам и го използвам този езиков модел, за да помогне на моите модератори, така че да отсява тези, които са явните случаи на език на омразата и да моите модератори да работят само с граничните случаи, които са, трябва да има човешко внимание. След като направихме обзор на всичко интересно и актуално от света на високите технологии, времето ни в апдейт за тази седмица изтече. Ще се видим отново следващата събота и неделя в 19:30 часа. А сега останете с програмата на Bloomberg TV България.
Thank you.